Първата ми среща с Софтуни беше, докато бях на предишната си работа и трябваше да разработвам едно приложение на Excel, което да се връзва с база данни и потърсих малко повече информация за базите данни и всъщност първото нещо, което намерих, беше Софтуни. Изгледах един курс по бази данни и това ми свърши работа, направихме приложението, всичко беше окей. След това лека по лека реших, че ще се занимавам повече с програмиране. Ако мога да е, тъй като нямах много срещи с тази материя преди това, записах се на Programming Basics в Софтуни и започнах да си решавам задачки, да гледам лекции. Явих се на изпита и го взех с отличен резултат, при което реших, че може пък и да става от мен нещо като програмист. Записах... тогава беше Programming Fundamentals и се почна. След това имахме курс по Java и реших, че Java да ми харесва повече от C-Sharp и записах Java професията. Като към края на курса вече се чувствах достатъчно уверен и реших да си потърся работа с Java, за което ми асистира Ради. И в крайна сметка, след няколко месеца борба се получиха нещата и вече се занимавам с Java. Сега работя като SAP консултант в IB Solution, като въпреки името на позицията, реално се занимавам с backend development с Java. Знанията ми от Софтуни влизат в употреба още от първия ден, тъй като е много приятно по време на тренингите да четеш и да те учат на неща, които вече са покрил в Софтуни и по този начин всичко ти е ясно и не чувстваш някакъв голям дискомфорт в първите дни на работа. Работа в IB Solution от известно време и тук се чувствам доста добре. Екипа е сравнително малък, но много задружен и приятелски настроен. И въпреки работата си не съм загубил връзката с Софтуни, тъй като продължавам да уча там. А мисля, че и за напред ще използвам Софтуни за подобряване на знанията си.